Понякога ние се удивляваме с гордост. Изключително много срещи. У нас и в чужбина. В Москва и Токио. Африка и Латинска Америка. Европа и Азия. На трибуната на съвещанията на комунистическите и работнически партии в света. Пред микрофоните на тържествените сесии на Организацията на Обединените нации. Кога България е имала такъв политически и духовен излъз към света, както в годините след април 56? Кога България е имала такъв международен авторитет? Тодор Живков е ревностен радетел на балканското сътрудничество и политиката по съседство. Толкова редки и многовечната история на България. От парутен поглед те се превърнаха в дружелюбна зона на мир. Тодор Живков е ревностен радетел на балканското сътрудничество и политиката по съседство. Тодор Живков е ревностен радетел на балканското сътрудничество и политиката по съседство. Тодор Живков е ревностен радетел на балканското сътрудничество и политиката по съседство. Пак като става въпрос да затвърши, бъде ме спокойно до време. Не мога да остави, да? Ekstensivno, a ne intenzivno. Naša tajna se razvija ekstensivno. Ne intenzivno, a ekstensivno. А тук в нагоре, в администрация, други
всичко ти може живурка, колкото си иска. Че сме създали условия, че извършена социалистична революция, свети. И можем да започнем изграждане на развито социалистично общество. Може да организираме научно-производствени организации, научни производствени, така каквото ще не ги правим. Че нашата образователна система готви кадри екстензивно, а не интензивно. Нашата икономика се развива екстензивно. Не ефективно, а екстензивно. А тук в нагоре, в администрация, други научни институти може да си живурка, колкото си иска. Моя отговор. Като става въпроса.